Здравейте, приятели! Аз съм Маги и добре дошли обратно в моят канал. Днес е 12 и вали супер силно. В момента е 11 часа и аз току-що станах и съм адски гладна и сега отивам да си направя някаква закуска. Днес е събота, както казах, 12-ти и излиза най-накрая календарът на Браво, в който участвам аз. И днес отново отивам да го търся, обаче тъй като вали супер много, ще хода с кола този път. Надявам се тати да се съгласи да ме вземе. Приличам на пате. Отивам да си взема от сускарницата кафе и да си взема шоколадов кекс, защото вкъщи няма нищо за ядене, в смисъл няма какво да си приготвя. Също така няма мляко за кафето, така че ще си взема капучино отдолу и ще видя дали тати се навърта някъде тук, за да може да ме закара да вземем списания, плакати, календари, защото ще свършат, колеги, и няма да си взема. Така, взех си кафенци, както виждате, се намирам в колата на тати. Това значи, че той отиде да вземе календари от ОМВ-то. Не знам защо реши от ОМВ-то, но окей. Сега ще видим с колко календара ще се върне, защото се надявам да има повечко. Силно се надявам. За да не обикаляме по 100 места, за да търсим календари. Вкуса на кафето. Това е щастието на живота. Сега ще видим дали ще ги намери. Сега ако вземи списание. Нямаше, нали? Не. Не съм докарали, не знам. Те в такива неща, списания тук, обаче календари по-скоро в такива будки. Какви будки? Будки за списания. Но то няма вече такива будки. Има до Гранда. Ара! Вижте колко е як! Оп, оп, оп. На месец април. Даже тук пише, че на 21-ви ставам на 17. Ако някой не знае кога е рождението ми ден, тук има напомняне. Оп. Взехме 3. Мама ще купи още, ако намери. Сега ще минем от това. Изкупихме календарите в Пловдив, взехме 11 броя. И взехме също така храна. Сега отивам при Зира да хапнем, да обядваме. То да, аз не успях да закуся. Няма да ям шоколадов кекс, както се е видяло. Направо ще обядвам, така че отиваме пред нея да пилим компания и да хапнем. Донесах един календар на Зира, тя е много щастлива. Сега ще го подпиша даже. Ето, така. И сега тук ще се подпиша. А тя прави кексчета, коледни кекс. Не, не така. Тя прави коледни кексчета. Много красива маги. Маркер, конечно, у вас. Вот так. Да! Красота не знаю. Какая красивая магия. Тука, чакай, тука написано. Тука написано, маги вече е на 17. Значи видеото на Реджи и на Азира излезе преди час. Можете да го гледате, защото и тя участва там. Точно така, така. Но сега ще ви издам една малка тайна. Започнах да се занимавам с пеене, в смисъл ходя вече на уралци, онлайн са, но все пак вече започнах да се занимавам и с това, тъй като имам голямото желание да се науча да пея. И сега имам урок, ето към е пианото, т.е. това не е пиано, това е синтезатор. Начинаеща съм, не ме съдете пианистите. Общо взето, след малко ми започва урока. Да.
Да. И реално няма да свира на пиано, в смисъл аз не мога да свира на пиано, затова си остригах и доктите, защото ми трябват пръстите ми, за да може да... да се разпяваме на пианото, така, така правим, да, разпяваме се. Така че ще се видим след малко, когато трябва да се кача горе. Прибрах се и сега искам да си закача календара, естествено, че трябва да го закача. Ето там изчистих няколко снимки от тези, от тези постери, реално ма. Толкова се замотах тази сутрин с този календар, че изцяло забравих, че трябва да отворим календарите, реално, защото не съм ги отваряла днес. Днеска отново е много горещо. Не знам защо винаги, когато седна да отварям календари, ми става топло. Чайте си просто косата. Да приличам поне малко на човек. Оле майко, оле майко. Ден номер 12 и както винаги започваме с календарът на Нивея. И ден номер 12 е ето тук. Това е последният ден от тази страна на календара. И се надявам на нещо готино. Сега ще видим какво имаме тук. Това е пила. Това пила ли? Да, това е пила. Това е пила, розова, приливаща се в бяло за ногти. Мъничка е, удобна е за, за пренасене, така да кажем. Никога не съм използвала такъв тип пила, в смисъл стъклена. Винаги сме използвали от нея картонен, картонен или са, не знам даже какви са. Сега продължаваме с календарът на Сенсей, който много хора ме питаха откъде е. От Сенсей е. Що ми на Сенсей, значи от Сенсей хора. Това е магазин за дрехи по принцип, но има и аксесуари. Така. Ден 12... ето го, ето тук във ъгълчето е. Опаковката като големина е същата като вчерашната. Мисля, че отново... Да, отново са обици. Този път са панделки. Отново са пирончета обици. Обаче са панделки. Са супер сладурски. Отново, аз лично би ги сложила и не само на Коледа, защото са сладки. Така изглеждат червени панделки с златни очертания. Големи сладури. Хора, какво става днеска, бе? Кво е това? Каква е тази жега? Продължаваме с календарът на Трендъп. И ден номер 12 е ето тук. Отново нещо продълговато. Отново ще кажа, че това е червило. Не съм сигурна, но да кажем, че ще е червило. Някакъв молив червило, може би. Не! Това не е молив червило. Червило е червило. О, да. Цветът е уникален. Влюбена съм в цвета. От сега казвам. О, мага. Нюд лип лейс. Така. Първо, да кажем опаковката. Колко е стилна. Просто такова тънко червило отдавна не съм си взимала, между другото. В смисъл, опаковките винаги са такива малки и дебели. Много стилно червило, първото, което е. Второто, което е, искам да видя четката. Защото четката за мен е адски важна. Четката е доста голяма. И цвета... мирише на шоколад. И цвета е брутален. Брутален цвят. Омага, това червило е любовта на живота ми. Глянцово е на всичкото горе. Той е като глянц, но е по-гъсто. Така, балея. И ден номер 12 е... Ето тук горе. Така, това отново е някакво кремообразно нещо. На какво точно? Winter Spool... Спулунг. Спулунг. Така, спулунг. Спулунг. Добре, сега ще проверя вече. Това вече ще трябва да го проверя в Google Translate. Пойди много иска да влезе. Какво е спулунг? Да, аз знам немски. Ма, привежи ми флъш. И аз така.
Може би това е такъв крем, дето си бам и си млада и красива. Но в лъж, защо ми го привежда в лъж? Но... Зимно такова... Напиши Winter Spoolus. Мамин, сладки. Сладенки. Да. Да, лапичка, мама, дай. Да, лапичка. Дай. Кажи, не ми е удобно така. Давай да отваряме календари, Фред. Я да видим кой. А, този аз ще постоя, може би. Чакай да видим Фреди в големия календар на Дъглас. Кой има Фредка тук? Да, да видим. О, ето го номер 12, Фред. Боже, ти го забиваш. Фреди, какво е това? О, не, това не е за теб. Аз само ще го изкарам, айде. Айде, изкарай го, айде. Ще ти си без ногти. А, това е спирала, аз не ползвам. Заповядай. Опа. Това е спирала на Анна Яйк. Аз имам мигли. Каква е Яйк? Яйк пише. Анна Яйк. Но и фамилия. Добре, айде имам. Пойдем. Така изглежда. И чачицата. Добре, готине. Мирише? Мириш на спирала. Мириш на спирала. Така, и ден номер 12 в този календар е... Къде? А, ето го тук. О, това направо взема буквално цялото прозорче ден 12. Сега ще видим какво е. Това отново е от линията Aqua Focus. И това е Eye Patch. О, това отново са пачове. Да, това са пачове. Пачове не съм опитвала на Дъглас, между другото. Ще ги пробвам. Може да са хубави. Ще видим. Ще препоръчам, ако нещо. И така, днес... Опа! Аз измазах червилото в Реди. Няма проблем. Както знаете, по традиция трябва да сложим нещо в кутията за giveaway, която вече е наистина доста пълна и почти не се затваря. Също така, днес получихме спирала на Анна Яйк в календарът на Дъглас, в малък вариант. Някакво кремче, което раз и си вау, както каза мама. Имаме нюд червило на Trendup, имаме пила на Нивея за ръце, ще да кажа, за ногти. Имаме малки обички на Сенсей и имаме пачове за очи на Aqua Focus Дъглас. Днес при вас ще дойде пилата, тъй като имам страшно много пили и знам, че това е адски нужна вещ като цяло. Затова днес при вас, при един от вас, идва пиличката за ногти. Може ли аз да участвам в собствения си giveaway? Законно ли? И така, за да разберете как ще можете да участвате в този giveaway, тъй като той още не е започнал, трябва да гледате следващите ми влогове. А пък ако искате да разберете какво има в тази кутия, можете да гледате предишните ми влогове, за да разберете какво точно има вътре. А сега, дами и господа, е 3:20 и започва най-интересната част на деня. А именно ще се подготвям за коледния базар на нашето училище на Руска гимназия Иван Вазов. Така. Реших да направя няколко неща за коледния базар на Руската гимназия. Тоест, да ви преведа на нашински ютубърски език. Днес ще правим коледен DIY. Което означава, нали знаете какво, че това видео ще идва за 40-50 минути и никой ще го обработва, един бог знае. Но, както и да е, сега ще правим коледни DIY-чета. Ще се постараем материалите да са най-прости и да са неща, които можете да намерите в обикновените магазини, тъй като, както знаете, в момента обстановката е такава, че не можем да отидем на шопинг в мола, яла баба 100 чудъра. Така че, сега ще направим DIY-чета. Нещата, които ще ви трябват за този DIY, можете да намерите в Пепко. Като цяло това е, както вече може би сте разбрали, любимият ми магазин за крафт неща. Затова днес ще използваме неща от Пепко. И в момента там се продават отново в коледната колекция. Ето такива стереопорени формички, готови за правене на венец. Нали, да си го DIY-ните сами. Аз го взех на цена 1,50. Малко са дефектни по принцип, но това ще го оправим. В смисъл, виждате, тук има малко такава гадорийка, но това ще го оправим. Ще го направим много красив.
А също така отново от Пепко взех ето тази кутия, която беше на цена 4 лева, с червени различни големини помпончета. Отново от Пепко имаме такава хартия с звездички на цена 2,50, отново от коледна колекция. Пак от Пепко имаме такова тиксо, което вървеше в комплект с държач и с два цвята тиксо. Имам също така цветя от едно време, още когато си правих венец за имения ми ден. Имам ето такива цветя, които не съм използвала изкуствени. И от DM взех, те тази лента вече знаете от влог номер 10, взех две ленти, които са от плат. Бяха по 2 лева, реших да ги взема и сега ще направим красив венец. Така, също така всичко ще лепя с пистолет за лепило, тъй като става най-бързо и става най-здраво, да. Така че нямам точна идея как искам да направя самия венец, но в процес ще измислим как ще стане. И първата ми идея е да пробвам да увия почти целият ринг с ето тази лента, тъй като тя е адски красива. Искам да увия ринга с нея, след което ще го залепя крайчето с тиксото, няма да се вижда така или иначе. Така, ето така изглежда. Буквално изхабихме половината за едната половина. Сега ще взема другата половина, която си бях вързала на врата, за да сложим и нея. Ето така изглежда нашия венец, точно половинката, колкото и очаквах, и така искам и да изглежда. Вижте колко красиво се получи. Сега ще залепим по красив начин тези цветя и лепилото тече по това. Окей. Ще ги нарежа, тъй като те са доста дълги, а те така, е така могат да се свалят. Ще ги сваля сега от клончето. Идеално. И другото. Тези цветя мисля, че отново са от Пепко. Не съм на 100% сигурна. Така. И сега ще редуваме тези цветенца с топченцата. И мисля, че ще стане много коледно и много готино. Сега ще видим какво точно ще излезе от цялата тази идея. Вижте колко красиво става и колко коледно. Естествено, отзад няма да правя така. Ще се прави това само отпред, тъй като венеца, както знаете, се слага на врата или на някаква стена, така че той се закача по този начин и той трябва да се облегне. Затова ако направя такова от другата страна, то няма да стане по този начин. Затова сега ще добавим още растения.
Ето го Венеца. Мисля, че се получи уникално красиво. Значи сега, както виждате, от едната страна съм направила само опариса в тези цветя. Сега от тази страна мислих да сложа брокат. Обаче знам колко много някои хора мразят бруката. Затова мисля да сложа просто червена боя. Просто ще го отсветя в червено. И мисля, че ще стане уникален венец. Също така трябва да му направим дръжчица, закачалка, в която ще ви покажа сега как ще стане. И съм абсолютно влюбена в този венец. И стана адски бързо и адски лесно. Като цяло, ако имате въображението да го направите по някакъв друг начин, също според мен ще се получи уникално. Мога задната част да я запълна с топчета, тъй като останаха адски много, обаче знам, че тази страна трябва да е по... за да може да се сложи на стена, трябва да е равна, така че ще го оставя така както е. Готова съм с боядисването на задната част. Мисля, че се получи доста добре. Ето тук оставих още малко място, за да го запълня с топченца, тъй като мисля, че там няма да пречат. Така че тази бялата част ще я запълня с топчета от най-малките. Тък му прикривам и ето, вижте как става. Тък му прикривам и крайчета на колоните. Мисля, че това е най-красивия венец, който някога съм правила. И просто... Да, добре, горда съм много от себе си. Ето така изглежда отдолу. Боята вече е изсъхна. И сега единственото, което остана да направим е... да направим закачалка за самото венче на мой човек, който ще си го купи да го закачи. Оле майко, това лепило, защо се разтече така по мен? Ето такива чудеса има тя от Пепко, които сега ще използваме. Не знам колко са стрували. Има различни видове. Мисля да използвам златната, тъй като имаме малко злато тук. Има два вида златно. Едната е блестящо златно, другата е металическо златно. И мисля да използвам металическото, защото изглежда по богат начин, така да кажем. Така да кажем, че тази панделка е красива, въпреки че аз не мога изобщо да връзвам хубави панделки. Буквално в момента това прилича на да не казвам какво, но на човек не му харесва шугорезни. И сега ще накъдря краищата на панделката. Надявам се да ми се получи като на нормален човек, защото иначе много ще се агресирам. Не, поне това ми се получи, добре. И другата. Айде, чакайте тук. Ец, не, защо се изправяш? Готови сме. Да нямам. Колко път ще го изпусна този венец, не искам да знам. Върнах се, разходих Фреди и мама ми донесе от Пепко такива панделки, които ми трябваха. Взела ми е червени и ме взела златни. И аз сега не мога да реша коя да сложа на красивият ни венец. Но мисля да сложа златна, тъй като имаме малко златни неща. Те са три вида. Отново ще сложим ето такава бляскава. Ето така, мисля, че изглежда добре. Или е в излишък. Може да е в излишък. Или да сложим все пак червена.
Не, нека седи златна, нека изглежда като подаръч. Подаръч. Ето така. И първият ни DIY е готов. Сега продължаваме с вторият DIY, който... който отново е на база Пепко. Ще използваме ето тези топки, които намерих в Пепко. Бяха 4 на цена 4 лева. Обаче, просто ми трябваха прозрачни топки, затова взех тези, защото тези бяха единствените налични, които реално вътре имат нещо като брокат, нещо като някаква простотия. Сега ще отворим. Има вътре връзка с ето такова прозрачно, но на нас ни трябва ето тази част на топката. Това е просто част от гирлянда реално, която можем да използваме в нещо. Но сега ще използваме единствено ето тази част, която реално ще ни трябва. И идеята ни е да направя нещо като снежна буря вътре. Ще слагам различни... Това ще стане супер лесничко. Ето тук, например, имам ето такъв вариант на брокат, който реално е звездички. Ако го фокусира камерата, ще е супер. Ето, ето така изглежда. В AliExpress ги има много. По принцип те се водят, че са за ногти, но ние няма да ги използваме за ногти. Просто ще изсипем цялото почти бурканче вътре. Това е супер елементарен DIY като цяло. Така, изсипваме го цялото даже. Ще сложим и бял брокат, защото все пак сняг, нали? Така. И сипах го отвънка. Когато имаме този брокат леко, значи белият полепва по опаковката, буквално, в смисъл по топката, буквално полепва. Сега имам, идеята ми беше точно такава, да седи полепнал. Този, който е с звездичките, не ще да полепне, затова сега ще сложа лак за коса. Сега ще ви покажа как. Слагаме вътре лак за коса и те ще полепнат. Ето, виждате ли как полепва? Просто пръскаме вътре. Ох, мирише. В момента изглежда по този начин топката, обаче отвътре в момента изглежда все едно, вътре има дим, защото все пак лак за коса, нали? В Пепко има такива брокати отново в Пепко, защото, нали, знаете, Пепко си ми е Пепко. Има такива големи опаковки с брокати, които можете да използвате, дали да не си поръчате от AliExpress. И сега ще добавя и малко по-тъмно-сино. Тъмно-синото е направо брокат. Сега го смесваме цялото това нещо. И отново сипваме лак. Мой. Кое? Лак за коса е мой. Не, твоя. Аз ще го купих преди няколко дена. А, значи им също. Сега пъхаме вътре памука с някакъв 300 зор. 300 зор. Ето така. Това колко го чака? Малко. Фредка му интересно стояло да сиди. Ма да не скочи просто. Не скачи, няма да скочи. Сега ще сложим горната част на самата топка. Аре да спреш да шуркаш. Ето така изглежда нашата топка в момента. Естествено няма да я оставя така. Искам да изложа една като панделка, която ще направим от ето тази опаковка на... Отново от Пепко, разбира се.
така. Ето такова парченце ще вземем и ще го сгънем отново на две. Така. И сега ще го вържем по някакъв начин. Даже аз би го и залепила първо. Обаче прибрах това, така че няма да го залепям. Връзваме го. Самата топка. Не мога да ви покажа, защото ще ми се изплъзне от ръцете след малко. Ето. Така, сега от това крайче. Добре, сега изглежда много странно. От това крайче ще направим панделка. Просто ще сваля камерата долу, за да гледате от тук. Така, и сега ще го вържим на панделка. Ако ни се получи, разбира се. Днеска не ми върви с тия панделки. Така, ето така изглежда нашата топчица. Сега ще изложим дръжчица, която реално влиза в комплекта на самите топки. Ще изтеглим една връзка. Така. И ще я закачим за топката. И нашата играчка е готова. Мисля, че се получи много зимно и много красиво. На мен лично много ми харесва как се получи. И това е втората ни идея. Готови сме за коледния базар с две от идеите ми. Сега ще направим и третата, а именно картичка. Защото е грях да е Коледа и ти да не направиш картичка. Няма значение на колко си години. Фреди пак се раздявка, не обръщате внимание. Важно е да има картичка в нещата, които правим, тъй като това е, казвам, за мен лично е като традиция да направиш картичка на Коледа. Така че сега тук ще разчистим, защото е пълна. Мисля да направя червена картичка. Ще използваме червен лист. Сгъваме го на две. Класика в жанра, естествено. Така. Ето така, сгъваме я и искам да я направя не класическа картичка да се отваря ето така, ами да я направим ето така завъртяна и да се отваря и да може да седи ето така права. Няма да е нещо кой знае какво. Ще използваме златният картон. Така, и сега ще изрежем реално наполовина този картон. Ето за момента нашата картичка изглежда по ето този начин. Сега тук, тъй като това е такова ламинирано бляскаво, на него не може да се пише. Ще пиша в долната част на картичката, ще напиша Весела Коледа. А пък тук горе ще украсим, преди да пиша, първо ще украсим всичко и след това ще запиша. Искам да сложа ето тези панделки, защото те са красиви. Аз много ги обичам такива. Не знам защо, но това са мен и от любимите като цяло панделки. Затова ще сложим трички. Ще сложим ето тези бляскавите в ъгъла на картичката. Нашата картичка за момент изглежда така. Сега ще залепя от ето тази лента, която е от DM, както ви казах по-рано. Така, картичката изглежда по този начин. Тук ще напиша Весела Коледа и сме готови с нея. Стана леко като подарък. Малко е шарена, но все пак Коледа е шарена, така че what's wrong with that?
Така, готови сме с подаръците. Направихме венче, направихме топка и направихме картичка. Всичките тези неща сега аз ще сложа в тази празнична кутия и те ще отидат в коледния базар на училището, който вие можете да разгледате в понеделник, тъй като тогава започва коледния... Тогава започва коледния базар и можете да го посетите и някой от вас може да си вземе някои от нещата, които направих аз. Защото на нещата, които направих аз, ще подаряваме и картичка с автограф. Ето от тези картички. Сега готова съм, прибрах всичко от пода и се привлякох, защото ми беше много топло. Сега ще седна да обработвам, тъй като е 6:20 и днес мисля, че има доста за обработка. Така че ще седна да обработвам и Леля ни дойде на гости и ще вечеряме. Но докато се прави вечерята, аз ще пообработвам, защото... Готова съм с влога, в момента е 8 без 10 и съм горда от себе си, защото влога стана 40 минути и аз успях да го обработя. И мисля, че ще към 9 ще успея да го кача. Така. Надявам се този влог да ви е бил интересен. И ако някой от вас ни прави някои DIY-четата, моля ви, тегнете ме в Instagram. Също така можете да ме последвате там. И ще се радвам, ако се абонирате за каналът ми, защото скоро ще сме 30 000. Така че, бързо абонирайте. И ще се видим утре. Чао!